И здравейте отново в моя канал. Днес ще ви покажа как да си направим различни преходи от слайд в слайд, различни анимации и най-важното може би за една презентация, как да я съхраним, къде и всичко най-подробно ще ви покажа. Нека да започнем. Отварям същата презентация, която беше в миналия епизод и ще ви покажа. Чрез менюто имаме Transactions. Извинявам се, Transitions. И ето, сега в началната страница как да се появява. Примерно, аз си харесвам Flash. Натискам го и ето така ще изглежда нашата презентация, след като се появи. И ето тук може да видите, че реално той ни се е сложил самия Transition. Ще ви покажа сега за различни анимации между снимките, как да ви се появяват в самия слайд и за да стане по-интересно самата презентация. Влизаме отново в менюто, само че в Animations. И ето тук може да си избереме различни анимации, като ако не ви харесват тези, има и още много основни. И примерно аз ще си избера ето тази анимация на тази снимка и виждаме как реално ще изглежда. Сега ще сложим и на тази, примерно, Fade и ще видим как тя ще изглежда. За да видите цялата презентация, може да натиснете View и Normal. Тук може да видите как различни начини как ще ви изглежда презентацията. Като последното е за Reading View. Това вече е за самата презентация, как да се вижда. Така. Ето тук вече виждаме как се появяват снимките. Ето и тази. И това може би като за анимациите и транзакциите в транзишъните в самата презентация. И сега ще ви покажа как да си запаметим нашата презентация. Влизаме в файл и ако е нова презентация, която е направена от в момента натискаме Save As. Избирате се където да си я запазите. Аз в моя компютър в случая, декстопа и Азия си кръщавам и си я запазвам. И сега ако затворя, ето тук ще видя моята презентация за Азия. Затварям си презентацията и я отварям. И ето това ни е нашата презентация. Но ако искате да оправите нещо, ако сте забравили, ето примерно аз ще съм забравил да благодаря накрая. Пиша благодаря за вниманието. И в този случай, след като съм добавил нещо ново или съм редактирал някаква грешка или примерно ще махна тази зебра, натискаме пак файл, но този път не Save As, а Save. Натискаме Save. Затваряме си презентацията и след като я отворим, ето тя вече е оправена след редакциите, които съм правил. И това е може би, което трябва да знаете основно за презентациите. Благодаря ви за вниманието и ще се видим в следващия епизод.